Здравейте! Започваме седмичния влог от колата. Тази седмица ще стартираме с една разходка до Луковит, Златен парк Луковит, каменните къщи в Карлуково и още няколко места, евентуално ще посетим, ако имаме възможност. Така че малко по-късно ще ви снимам от разходката ни до там. След доста дълго пътуване стигнахме. Ето зад мен, мисля, че са каменните къщи. Сега ще отидем на там и ще снимам повече. Къщичките са две, тази е по-хобитска. Там се вижда количката на Теди и Тони се видя. А тази е другата, каменната, където, доколкото знам, си живеят хора. И даже то се вижда, че има чиния за телевизията отгоре. Това дърво е супер красиво, вижте го какво е шаренко. Ето е тази. Ама той тук има чиния за телевизия. Ето така. Сега ще ви покажа дребни елементи, които са направени много красиво. Има каруца, ама такава тип шейна. И вижте сега какви неща има. Имаше и една, сега ще я намеря и една, ето я, целичка. И вижте какъв интересен комарник. И така. Това ето, няма много неща тук. Алекс даже е разочарована, че няма детска площадка. Тук има и едно слонче, където ние сме седнали, сега го видях. Пак изцяло от дърво. И ето така. И тук има едно прозорче. Интересно е направено. Всъщност аз забравих да ви покажа и ето тук чадъра, който е изцяло от дърво също. И това си говорим с Тони. Може би храста е направен така, че да пълзи по дървото през пролета и лятото. Или му слагат нещо отгоре, не знам, но това е дървен чадър. Сега дойдохме до Златен парк, където има много такива интересни каменни, дървени, всякакви неща направени. И е много готино. Ама сега влизаме, така че тук първо минаваме през тоалетната и след това ще ви снимам още. Ето и тук има такава беседка с чадър, само че този е метален. Ето е къщичката в езерцето, до която не се слиза, ами има някакво корабче, доколкото разбрах. А самата къщичка има моторче и може да се движи. Сега ще видим ние докъде може да слезем, защото все пак сме и с бебешката количка. Ето е лодчицата, се вижда и там, дето минава моторната. Аз слязох долу, то се слиза по едни стълбички. Преди малко ви снимах ето от там. Това е някакво заведение. И това е общо взето. Готино е. Сега не се мести къщичката, иначе доколкото знам, както ви казах, има мотор и се мести понякога. Като маймуна реших да мина по една пътека. Там отзад се виждат хора. Сама. И останах без въздух. Правим още няколко снимки и тръгваме от тук. Ние отиваме към беседката. Има тук една... То не е забележително, сами по-скоро се открива гледка към скали и като цяло района на Луковит и Карлуково е много красив. И от тук има хубави гледки, но Алекс оповръща цялото столче от Златния парк до тук. И до сега бърсах, чистих. Естествено ще трябва да пера тапицерията. Поне това харесвам на столчето, че цялата тапицерия се маха, пере се в пералня и съхва за нула време. И сложих Теди в раницата, защото тук е ето тази пътечка зад мен. Та няма как да стигнем иначе. Сега ще ви снимам гледките от тук.
Много е хубаво. Ето я беседката. Тя е голяма, нова. Там даже някой си е палил йога, естествено има и боклуци. Ето го залеза. Вижте скалите. Долу се виждат и релсите на влака. Ето ви. Това трябва да е Искър до релсите. Много е красиво, наистина. Има и някакво поле. Това е гледката. От тук. А чак сега успях да фокусирам ето там другата беседка. Така че тук се води беседка 1, има си табела и това е гледката. Ето ви хубавия залез. А пък там отсреща е беседка 2. Така че да знаете, ако ви се обикаля, ние няма да ходим и до там. Но има няколко беседки с гледки. Не знам, честно казвам, от коя се разкрива по-хубава. На нас тук много ни хареса. Лек апдейт. Това е леглото на Алекс. Това е чекмеджето към нейното легло. Тук сме започнали леглото на Теди да сглобяваме. То е същото. Само, че ще ги разместим. Тук ще е на Теди, тук ще е на Алекс. Това има гардероба. Там ще има един скрин. Тук ще са останалите неща за игра. И така, ето го цвета какъв стана. Съвсем бледо розово, като сега на светлина изглежда малко по-различно, но да, нежно, светло. Трябва да харесаме някакви детски завеси, като ще заведа Алекс да си ги избере. Сменихме блендите на корнизите. Алекс ще си избере и някакъв килим детски. И така, може би ето тук ще седи масичката, ще видим с двете столчета. И за момента това е. Ще сглобим утре леглото на Теди, ще наместим двете легла и гардероба и на скрина ще добавим и започвам да си подреждам гардероба. Като ето там има лека щета, така че ще сменим тази дръжка с някои от останалите, тъй като иначе не се продават резервни. Нов апдейт от днес. Ето ги двете легла вече. Това ще е на Теди, затова и решетката е отгоре. Казах ви, взели сме еднакви, за да няма средни. Гардероба, там където е степенката ще е скрина с повивалника, просто в момента е в хола. Тук остава пространство, което ще използваме, кабела ще го махнем, ще използваме за съхранение. Сега сме сложили памперсите, кърпичките също ги взимаме на кашони, такива неща ще слагаме тук и ще видим евентуално ето тук при контакта, може би ще е такъв кош с плюшени играчки има Алекс. Масичката ще видим къде ще е точно. За момента сме я сложили там, като столчетата, едното даже е в другия апартамент. Тук ще от този тип етажерки, тази от Lidl, ако се сещате с семейките панерчета вътре. Един бял шкаф има, и други неща има, които са тук. Тези дупки ще ги изкрием, преди имаше стойка за телевизор на стената. И тъй като на мен ми харесва, че добре си направени, не е разбита стената покрай тях, помолих Тони да ги остави един ден, като решим да им слагаме евентуално телевизор. Пък сега ще ги скрием с една карта от Lidl, магнитна на Европа. Мисля, че на Европа взехме. Имаше на Европа и на света. Мисля, че ние взехме тази на Европа. С животни и такива нещата. Тя ще е там и ще ги скрие. И така, общо взето, корнизите ви ги показвах. Вижте навън каква ни е хубава гледката в момента, какви шарени дървета. И това е. Чакайте да обърна камерата, всъщност да не говоря само така. То навсякъде ми стърчи коса, но както и да е. Исках да ви кажа, че реално още малко ни остава, така че скоро ще ви покажа завършения вид на стаята и как съм подредила гардероба на Алекс, тъй като го бях коментирала с няколко от вас. И бях обещала да пратя снимки и да снимам в видео как го подреждам, как го оправям, но ние бързо се изнесохме към София и съответно нещата от гардероба бяха извадени, така че в момента е празен, но сега ще го подреждам тези дни. Първо искаме Тони
Само че то сега няма как да ви снимам. Трябва да вземем нов винт, за да го хванем за стената, тъй като този винт, който си върви към гардероба, почти не влиза в дюбела и съответно няма да държи. Това искаме да оправим. Сега е време за да взимам Алекс от градина. Направих и следобедната закуска. Между другото, питахте ме защо ще й носи следобедна закуска. Ами хора, тя умряла до глад, като взимам градина. Учителката каза и Алекс ми казва, че си изяжда абсолютно всичко, но си изяжда и следобедната закуска и цялото шише с вода изпива в рамките на 3 минути. Не знам как го прави. Вечерта си вечеря, така че просто явно много енергия хаби там и наистина има нужда от повече храна. Аз нямам, разбира се, нищо против, тъй като тя си е слабичка. Така че за това и нося следобедна закуска, като днес примерно са едни такива розички от тесто, вътре с крема, сирене и маслини. 3 броя, те са горе-долу толкова големи. Една бадемова бисквита с бадемово брашно и сушени плодове. Така съвсем хем е без глутен, хем е по-здравословна, няма бяла захар, такива неща, така че нещо, което обаче в същото време е цветно, защото има сушени малини, така отгоре има розово и просто на нея привлича вниманието и е интересно. И четвъртинка ябълка, тъй като имаме сега едни такива толкова големи червени и зелени ябълки. Тя повече харесва зелените и от тях и режа по 1/4 на след обяд, тъй като в 3,5 така или че яде някакъв плод. И просто аз като взимам към 4,5-5 хапва и малко ябълка. И това е общо взето, такива неща и нося. Понякога и правя десертчета, мисля, че ви бях снимала на стори. Не знам дали го снимах за видеото, мисля, че не съм. Но го имаше на стори в Инстаграм. Примерно бях и правила кремче с киноа, тиква и отгоре хидролизирани плодове. Сега са пуснали в DM. В предното видео ви ги показах. Става красиво, интересно и детето има желание да го изяде. Буквално го яде преди да отидем на детската площадка и дори не искаше да скача на батута преди да го изяде, което ми показва, че наистина е привлякло вниманието. Става цветно, става интересно, полезно е, сезонно е и е лесно за правене и бързо. Така, отивам да взема след малко Алекс и ще ви снимам, когато тук има някакво по-сериозно развитие. Сега, докато Теди си почива на активната гимнастика, защото я карам да се успива, правя списъци къде да пътуваме. Тук съм изписвала неща по работата, ще ги скрия. Идеи за разходка с деца, къде да пътуваме през уикендите, като съм взела и ето такава скреч карта. Тони ми беше подарил преди време, откъдето също черпя идеите. Ето така отдолу са написани обектите, но дойде куриера, така че отивам да взема новите неща на Алекс от H&M за градината и след малко ще ви снимам пак. Този път поръчката ни е един огромен кашон от H&M, като сега ще отделя нещата на Алекс. Това примерно е една тънка блузка, тук има комплекти за градината, има чорапки за Теди. Сега ще разпределя нещата и ще ви ги снимам по-отделно за кой какво сме взели. Добро утро! Днес това, което ще правя е да сгъна новите дрехи на Алекс. Тук съм ги изправила и проснала вече в тяхната детска. И да подредя гардероба. Започнах, подредила съм доста неща. Но мисля да ви снимам направо, като вече съм напълно готова, защото няма смисъл сега да ви обяснявам това може би ще е тук, това може би ще е там. Искам първо да ги наредя нещата и да ви покажа, но системата за подреждане, която съм избрала е тази, която използвам и за нас с Тони, която използвам за Алекс, откакто се е родила. Сгъвам нещата по метода на Кондо, Мари Кондо, може да напишете в YouTube и най-популярните неща, които се използват като тениски, блузи и панталони. Може да видите в едно супер късо видео как ги сгъва. Става много бързо, лесно и удобно. Чакайте сега да мина направо да ви покажа примерно гащичките. Аз гъвам и моите така от години. За бикини е супер удобно. Всъщност няма значение от типа гащи. Но използват се органайзери. Ето такива панерчета съм взела от Jumbo, конкретно тези. В по-дългите слагам чорапите, тях си ги сгъвам просто един в друг и ги увивам. Сега
Не знам тя как ги изгъва, не съм гледала, но ето това са тениски, това са блузи с дълъг ръкав, клинчетата, като има още, така че ще запълня празното пространство. Тук също ще има нещо. Това пък са пижами, като ето вижте как изглежда един комплект с дълъг ръкав са тези пижами, тъй като с къс ръкав ги прибрах ето там отзад. И вижте, те си седят изправени. И си целият комплект. Единствено за комплектите за градина, които са долно и свичър, долно и свичър, долно и свичър, ма такъв без цип. Нямам някаква конкретна схема, така че ги изгъвам по мой си начин. И ето виждате колко много място, 1, 2, 3, 4 комплекта, колко много място заемат. Виждате по метода на Кондо колко се пести място. Тук има потници. Тук навътре има чорапогашници, като отново си ги изгъвам по мой си метод. Тук са зимни неща. Грейка, комплекти за дъжд, зимни шапки и ръкавици и един шал. Така, там отзад има и омалели неща, които ще махна. Затова ви казвам, че първо ще наредя всичко и след това ще ви снимам подробно. Тук на закачалки има рокли, има комплекти, елеци. Ето го новото яке, не знам дали ви го показах от Примеджи, мисля, че ви го показвах. Тоест и якетата съм сложила. Това е горното на единия комплект от Lidl, който направих, заедно с ето там е долното за дъжд. Другото яке, което е на коронки, го носи в момента. И така, сега ще оправя новите комплекти, които ви показах от H&M. Между другото, мерих ги и всичките изстанаха, така че ги оставям. Единствено блузон е на ето този комплект с Мечо Пух. Ето го и този блузон с Мини Маус са и доста широки, но пък и ги оставям, защото много ми харесват. И в крайна сметка тя ще расте. По-малка няма да стане, така че оставяме ги, просто ми е много красивичък. И така, това е. Сега оправям и после ще ви снимам подредбата на гардероба. Ние дойдохме в зоокът Алис в Лесковец, Лесковец. Обаче духа зеверски. Иначе не е студено, но духа зеверски. И първо ще видим май да вземем нещо Алекс да хапне, че е гладна. И след това продължаваме с разходката. Чакайте да ви покажа поне нещо да видите от тук, де. Ето алпака, която си яде. Много е готино, иначе де. Там има още една. Ето я. Но първо ще видим, да, може би нещо за хапване и след това ще ви снимам евентуално още. Качихме се на високо и Алекс тук се мъчи да гали едно яренце, но много я е страх. Ето, сега най-накрая се престраши. Има и балуни, носати, мечета. Абе, готинко е. Ето го. Ние дойдохме в Перник. Сега ще ходим към музея, но първо малко ще се разходим тук. Защото в миния музей се влиза на всеки кръгъл час и ние дойдохме в 3:10. До 4 часа ще трябва да се разходим, но духа зверски. Просто добре, че Теодора е така съм я увила от всякъде и даже тя не се сърди. По принцип се сърди като ти сложа пелена, тъй като е будна. Но сега и тя даже не се сърди, че е ловита, просто защото наистина духа супер силно. Не е много голямо, но духа зверски. Та малко ще се разходим, ще изчакаме да стане 4 и отиваме към музея. Ето го подземен минен музей. Сега чакаме на входа, защото на всеки кръгъл час се влиза и ние чакахме да стане 4. Ето натам е входа. Даже направо ви снимам часовете за посещения, тъй като има разлика между зимно и лятно работно време. И последното посещение е от 4, като ето там се взимат билети. Здравейте! Мисля, че е време да завърша този влог, защото след малко ще дам начало на следващия. Така че благодаря ви, че бяхте с мен тези 20-30 минути отново. Харесайте видеото и се абонирайте за канала, ако сте намерили полезна информация.
тази седмица ще ви споделя наистина повече за детските градини. И както ви казах, започвам седмичен влог, защото ще съм малко по-активна сега, когато Алекс отново е на градина, тъй като беше малко болна. И ще ви споделям и рецепти и някои трикчета с домакинството. Така че целувки от мен и до другата седмица!